И здравейте хора, аз съм Мъчо БГ и сега искам да направя бърз клип, само да ви кажа, че спирам да снимам с Митко БГ, с Прото БГ и с Суех Проц. Те са един същ човек, защото качих едно шеговито интро за Митко БГ и той се засегна и казал на родителите си и те ми направиха проблем сега. И ето го интрото, то пише шеговито интро за Митко БГ. И ето сега ще пусна интрото. И да, хора, това интро е шеговито. То си пише шеговито интро. Не е наистина, ми е на шега. И сега родителите му ми направиха проблем. Той започна да ме обижда после. Мен не ме обижда, ама заради този проблем с родителите му за едно шеговито интро, аз повече няма да игра с него. И долу той обиждаше колко биги, те се обиждаха едновременно. И аз заради скандала с родителите не съм приятел и няма да игра с него. За колко беги не знам, той ако иска да си игра с него. И да, хора, това бе за този клип. Да знаете, че повече няма снимам с Митко БГ, Прото БГ и Суех Проц. И довиждане.